Здравейте, фенове на американския спорт! Вие сте с поредното издание на рубриката Отвъд океана в канала Христов Старс. Ако има седмица в календара, която да въплащава целия хаос, надежда и драма на професионалния спорт в щатите, то това е седмицата на трейд дедлайна в бейсбола и началото на международните клубни битки в футбола. В следващите минути ще се потопим в най-горещите новини от Major League Baseball, където договори за милиони и бъдещи звезди смениха своите отбори само за часове. Ще анализираме как Лос Анджелес Доджърс за пореден път шокираха света, привличайки най-добрия питчър на пазара, и защо Бостън Ред Сокс решиха да заложат всичко на една карта. Но това не е всичко. Пренасяме се и на футболните терени, където Лео Меси най-накрая се завърна в игра за Интер Майами след финала на световното първенство. Ще разгледаме и старта на 6-то издание на Leagues Cup, турнирът, който тази година пренаписва историята, пресичайки границите на САЩ и Канада, за да стъпи за първи път и на мексиканска земя. Пригответе се за дълго и емоционално пътешествие отвъд океана. Кулминацията на седмицата безспорно беше 3 август, денят на крайния срок за трансфери в Major League Baseball. И ако има един отбор, който излезе като абсолютен господар на пазара, това са Лос Анджелес Доджърс. Сините от Холивуд успяха да привлекат перлата в короната на Детройт Тайгърс, левичаря Тарик Скубъл, който е действащ двукратен носител на наградата Си Янг в Американската лига. Сделката се случи в събота вечер и изпрати в Детройт проспектите Зайър Хоуп, Ривър Райан и Брейди Смит. За мнозина анализатори това беше пинприк за Доджърс, минимална цена за вероятно най-добрия питчър на планетата в момента. Сотани, който не може да пичва заради контузии в коляното и бицепса, и гласно изснел в списъка с контузени, Скубъл не е просто лукс, а жизненно важна необходимост за Доджърс в преследването на исторически трипит. Дебютът на 4 август срещу Чикаго Къпс на Ригли Филд обаче беше горчиво сладък. Въпреки че записа 6 страйкаута за 6 ининга, Скубъл допусна 2 точки, а Доджърс загубиха с 1-5, което беше тяхно 5-то поражение. Ако трансферът на Скубъл беше очакван, то преминаването на Адли Ръчман от Балтимор Ориолс в Бостън Ред Сокс беше истинска бомба. Ориолс, които само преди 3 години спечелиха 101 мача и изглеждаха като бъдеща династия, на практика вдигнаха бялото знаме за сезон 2026. Те изпратиха своя франчайз кетчър в най-големия си съперник за огромен пакет от топ проспекти. Ръчман, макар и в момента в списъка с контузени с травма на китката, се очаква да промени облика на червените чорапи, както в защита, така и в нападение. Чикаго Къпс бяха агресивни, за да възнаградят своя състав за проявената устойчивост през сезона. Те привлякоха ветераните Кевин Гаусман и Клей Холмс, подсилвайки драстично своята ротация и булпен. От своя страна, генералният менеджер на Сан Диего Падрес Ей-Джей Прюър отново доказа, че не се страхува от рискове. Въпреки една от най-слабите системи за млади таланти, Падрес намериха начин да вземат Кейси Майс от Детройт и Роби Рей от Сан Франциско, за да поправят разклатената си ротация. Не всички обаче са доволни. Феновете на Ню Йорк Янкис останаха с усещането, че ръководството не е направило достатъчно. Бронкс Бомбърс имаха крещяща нужда от кетчър и помощ в булпена, но привлякоха само Хелиот Рамос и Луис Гарсия младши. Макар Гарсия да е лидер по слагинг в Националната лига, той само засилва проблема на Янкис с твърде много левичари в състава. Милуоки Бруърс, които влязоха в седмицата с най-добрия баланс в бейсбола, също са сред губещите. Те бяха в битката за Скубъл, но не успяха да я спечелят и сега ще трябва да се изправят срещу него в плейофите, вместо той да бъде техният кос. Датата 4 август 2026 година ще остане завинаги в историята на семейство Ломбард. Големия брат Джордж Ломбард младши направи своя дълго очакван дебют за Янкис срещу Сейнт Луис Кардиналс и стана най-младият инфилдер на тима, дебютирал след Дерек Джитър. В същата вечер по-малкият брат Джейкъб Ломбард направи своя професионален дебют в ниските лиги за Джупитър Хамърдхедс. Невероятно е, че и двамата удариха хоумрани във вторите си батвания за вечерта. Джордж пред очите на родителите си в Бронкс, а Джейкъб в далечна Флорида. MLB обяви отличниците за изминалия месец, като в Американската лига доминацията на Йордан Алварес от Хюстън Астрос продължава. С 9 хоумрана и изумителен OPS от 1.188 той затвърди статута си на фаворит за MVP. В Националната лига отличието отиде при CJ Abrams от Вашингтон Nationals, който за първи път спечели приза след серия от 10 хоумрана през юли.
При питчерите триумфираха Дилан Сис, който записа изумителен месец 1.00 ера, и ветеранът Крис Сейл, за когото това е шесто подобно отличие в кариерата му. Не можем да подминем и Шохей Отани, който стана първият японец с 300 хоумрана в MLB. Междувременно Кайл Шварбер от Филис достигна кота 350 в кариерата си, нареждайки се на 7-мо място в историята по бързина на достигане до този резултат. След седмици на очакване, феновете в Саут Флорида видяха отново своя идол. На 1 август матч срещу Колумбас Крю Лионел Меси се появи като резерва в 53-та минута. Макар матчът да завърши наравно 2-2 и Меси да не успя да се разпише, присъствието му беше искрата, от която Интер Майами имаше нужда. Колумбас успяха да отмъкнат точката благодарение на дебютанта Брайс Мендес, който вкара красив гол от фаул в края. На 4 август бе дадено началото на 6-то издание на международния турнир между отборите от МЛС и Мексиканската лига МX. Тази година форматът включва 36 отбора и за първи път в историята фазата на групите се играе и в Мексико. Защитаващият титлата си отбор на Сиатъл Саундърс започна кампанията си срещу носителя на Конкакаф, шампионската купа, Толука на 5 август. Турнирът обещава да бъде зрелищен с участието на нови глобални звезди – Антуан Гризман, Робърт Левандовски и Каземиро. Въпреки завръщането на Меси, Интер Майами са изправени пред сериозни кадрови проблеми за старта на Лигс Къп срещу Атлетико Сан Луис. Луис Суарес ще пропусне целият турнир заради 6 мача наказание след инцидент в миналогодишния финал, където се сблъска с персонала на противника. Към него в лазарета се присъединява и Херман Бертераме, който все още е под медицински контрол заради контузия на главата. Това ще принуди треньора Гиермо Хойос да пренареди атаката си, като се очаква Меси да си партнира с Матео Силвети и Даниел Пинтер. В редовния сезон на МЛС Нешвил е лидер на изток, макар и само с 2 точки пред Интер Майами. На запад ситуацията е още по-заплетена. Ванкувър Уайткапс и LAFC с равен брой точки на върха. В директния сблъсък помежду им миналата събота на BC Place двата тима не успяха да се победят и завършиха 1-1. Звездата на Корея Сон Хюн Мин отбеляза за LAFC, но Томас Мюлер изравни от Дуспа за домакините от Канада. Това беше обзорът на една от най-лудите седмици в американския спорт през 2026 година. От емоционалното сбогуване на Тарик Скубал с Детройт до завръщането на Меси под светлините на прожекторите в Майами. Динамиката не спира нито за миг. Сега въпросът е към вас. Кой според вас направи най-добрия трансфер в Major League Baseball? Дали Доджърс си купиха титлата или Ориолс направиха хитър ход за бъдещето? И как ще се справи Меси в Лигс Къп без своя верен партньор Луис Суарес? Пишете ми в коментарите. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да ударите един лайк, да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да не пропускате следващото издание на Отвъд океана. Аз съм Християн Христов и благодаря, че бяхме заедно. До следващата седмица в Христов Старс.